старший тренер на Маритца Борислав Крачанов, капитана Евгения Монова, Дима Ушила и Алекс Манова, преди да ходят с Фенербахче Опет от Шампионската лига вътре в 19 часа в Клодрума. Предавам първо да зададете вашите въпроси, всеки един от тях да каже няколко думи за какво и какви са неговите очаквания. Нека да започне с тренера Борислав Крачанов. Първо здравейте на всички. Очакванията са да чисто психологически от наша страна матча да протече доста по-лека форма, тъй като не е лъжа дори за целия щаб, че Фенербахче са фаворитите за спечелване на матча и не само за матча, дори да излезнат от групата, така че се надявам ние като щаб, като състезателки да излезнем една идея по-освободени и да покажем нашите възможности и да успеем да зарадваме публиката, която се надявам да дойде да ни подкрепи. Здравейте и от мен. Аз подкрепям напълно Боби. За мен Шампионска лига е един празник. Искам да излезнем освободени, да празнуваме, да играем и каквото Сабе покаже. Да, много са силни, имат невероятно добри състезателки, но все пак това е спорт. Всичко е възможно. Алекс. Здравейте от мен. Аз съм напълно съгласна с останалите. Фенербахче са един доста класен отбор, но съм сигурна, че ако ние дадем 100% от себе си и покажем един добър волейбол, ще бъде един доста интересен матч. Браво. Здравейте от мен. Аз също съм абсолютно съгласна с останалите. Смятам, че ако ние си спазим задачите, които са ни поставени от треньора, смятам, че ще се представим много добре. Смятам, че всяка една от нашите даде макса и ще се разделим с победа, ако я знае. Ами аз искам да питам... Аз искам да питам докъде стигат целите ви в Шампионска лига и преодолима ли е груповата фаза? Това е много интересен въпрос. Да. Не знам как да ти отговоря. На човек силите му стигат там, докъдето са му мечтите. Ние мечтаем, тренираме всеки Божи ден, ще дадем всичко от себе си и накрая ще видим какво ще се случи. Друг отговор на този въпрос. Чакай тренера. Аз бих подкрепил думите. Нева, човек е толкова голям, колко са му големи мечтите, така че знае ли човек, ако успеем да надскочим нашите мечти, мисията не изглежда невъзможна на първо място, но второ, нещата са малко по-сложни. Все пак групата не е лесна, така че продължаваме да тренираме, да работиме, мач за мач да израстваме и ще видим крайната цел. Така, микрофонът са пред вас. Един въпрос. Влиза ли в стратегията ви за утрешния матч, че фенерите ще ви посинят? Ами, честно да ви кажа, не. Съдейки на фона на това на техния професионализъм, те ще подходят максимално концентрирани с най-добрия си състав, за да може да дойдат тук и да си извоят това, което ние им позволиме да направят. Какви са шанси да се пак да излезе в групата, според вас? Как ги оценявате? Честно да ви кажа, може би минимални. На фона на това, че имаме претендент като Фенербахче, който е смятан за фаворита да излезе без проблеми от групата. След това имаме Динамо Казан, които не са по-малък, по-слаб отбор от всички останали, така че наистина е малък шанс да излезнем от групата. Най-дълъг стаж най-запомнящите си матчи в Шампионска лига? Ами лично за мен най-запомнящия се матч е с Динамо Москва, когато ги бихме 3-1 в Москва. Това беше според мен, за мен най-запомнящия се матч. Аз
към кадрови проблеми? Имате ли? Всички момичета са здрави. Здрави сме. Чукаме на дърва. Има си всяка нейните малки болечки, но нищо сериозно. Според теб, като така е изключително опитен състезател, кои са слабите места, ако има такива на Фенербахче? Ами... няма. Трудно да се каже кои са точно слабите места. Но се надявам по време на мача ние да покажем кои са тяхните слаби места. Най-запомнящия матч е, то при мен е ясно, с Краснояр за влизане в групите Шампионска лига 2017. Това е матч, който сега мога да преразкажа почти всяка една точка от тези така дълги 6 гейма. Това за мен е нещо, което никога няма да забравя. Ами, за мен най-запомнящия се момент е от миналогодишната Шампионска лига, където като домакини и като гости също взехме гейм на Вакафбанка.